В последните дни сме свидетели на нещо изключително унизително за съвременния гражданин на хилядолетния ни град. Една политическа партия проявява крайен нихилизъм към народната памет и враждебност към събития, довело до справедливо отдаване на почет към жертвите на комунистическия режим от Стара Загора, казват от реформаторите. Оставаме на страна историческата и идеологическа обремененост и манипулираност сред членовете изобщо на партията БСП. Оставаме на страна и на политическите им партизанства. Оставаме на страна дори стремежи им да се харесат над най-твърдия си електорат. Днес ние ставаме свидетели на разкриването на ужасяващи истини, които сякаш сме пренебрегвали в последните години, с което се доказа, че дълго чаканата промяна в БСП не е настъпила. Продължава да се манипулира обществото, като се цитират причини за зверствата от 1945 година, като господата се позовават на Парижски мирен договор, който едва две години след началото на зверствата на комунистическия режим. От БСП Стара Загора заправиха, че през 1996 година Върховният съд на Република България отмени голямата си част присъдите на Народния съд мотив липса на доказателства. Заправяха, че голяма част от жертвите му са осъдени посмъртно, след като вече са били физически унищожени, напомнят от реформаторите. Цитирате Гео Милев, а ние казваме дълбок поклон пред личността и поета Гео Милев станал жертва на гоненията на тогавашната политическа власт следствие на най-големия терористичен акт в Европа и до днес извършен през 1925 г. от Българската комунистическа партия. Унижението, което преживяваме, драги старозагорци и българи, от представители на имаща се за една от водещите политически партии, би да ни послужи като ясен сигнал от какво трябва да пазим нашата мила и страдава родина България. Антикоммунистическата карта, която смятахме, че вече е безполезна, се оказва особено потребна сега, май е дори повече от всякога. Очевидно, демокрацията ни отне е много, уважаеми дами и господа от БСП. Ние прочетохме вашата история, остава децата на България да я прочитат също тази и истинската в учебниците по история.